Добре дошли на новото видео на моят канал. Днес ще гледате на правиме мисите, тук няма се преживяват. Та, станахме до село, ще имаме серейка, до вилидж. Па, не исках да гледам да го провервам селото сега. Вилиджът, но так, чакайте видим дали го има това кутица с копче, чест. Може има някакви добри ствари. Ей, то крампир! Так, имаме крампири! Вземем послушам какая-то кутица, дали я има. Zato što u nekog sela znate da kad ga nema tuka... A, ide. Ajde treba da stegme... Što gledate? Evo ja kuketa imamo i lava. To je super. Furnace. 2 i... Chest! Jupi! Сега. Ajde, da ima nešto dobro. Što će biti dobro, da on nešto će me vredi. Oh my god. Oh my god. Най-добро нещо, не системното продължаване да през живеене в кутите на вилидж. На вилиджерите. Добре. Ако биде дневника да къде тук на настърна, къде влезе. Къде стига. Бързо. Мисля се го имам. Не! Ето ще ми се случи. Добре, тук сме. Тук е близко вилиджа. Мислим да го запомня с стата. Не. Бързо. Къде е тук? Да, е така. Бързо, стварите. Бързо, търчай. Коя беше точно куке, бе? Ова. Бързо, търчай. То. Кой мама? Умри! Ох. Shift. О май гад. Тук ли ми се ствари? Тук добивме Breaking 2 лопата или пак Iron Shada. Не знам дека кога го... Извини. Увесам на зомби. Тук дропаше... Как се вика? Морков. Ну, добре, чакай. Добре, аз тук ще спомням да се разгони. Направям пауза, ще бъде дохода. Evo na deščik se razdeni na dvor. Evo gi Падай. Изпаднем и да цепаме дърво. Мислам дека пред кога се стемни, кога бевме таму, мислам дека видов Dark Oak
това най-темното дърво. Ето, мислям да го видя в там някъде. Така да не съм много сигурен, но айде дойдем там да видим. Крипер, бегай. Аз да се стъпам по тебе сега. То. Добре го бихме крипер, от него беше много тежко. Ма. Добре. Бум. За малко да паднем. Ето ги, да. Ключото казвах е те Dark Oak. Малко да явно чула месо. Или... Ей, два айрони и ни дропле. Омага. Що? Зомби спонер. Зомби спонер. Изгледа е зомби. Затова ще слушам много зомби. Не, почна да ми сетка. Чакай малце да покопаме кол, докато сме тука. После ќе најдеме утре по сабајле. Мислам куќата да не биде и така, да не биде от ова дрво. Ма не. Добро. Кога бидеме full iron, дури и тогаш може да го издржуваме. Што е това? Окей, нема врска колба. Брега. Гледа скелет. Мрка, крши. Добро, кога ќе изсепам малце дрва. Ќе се видиме, затоа што ќе ви биде... Да се много крупно така го да направим по-лесно. Само вака водиш. Яне, почетох малко дърва, да се изстрелява, че имаме всеки по-лъгави хърните и текат целите дърва. Направих дървена секерче, крафтинг тейбъл и това. И аз мислям дека време е да правим камъни алати малко. В първото епизодата изгледаме и виличерите. Във втората ще градим кухия и така. Малко това до някъде. И просто мислим тук някъде да направим кухия. Пак кухия. Барам место за куто, мислям дека тук ще биде добро место, но ще видим. И овати можем да направим и ще си направим това. Сега е добър пакет, влагаме. Sekiro